цялата си обич. Цялата си изпълнена с обич. Обичта вътре в теб те припълва. Иска да излезе навън, но ти я държиш в себе си заключена и я пазиш. Ти изгради около нея високи стени, заключи я с хиляди ключа, а сега тя иска да излезе, да бъде споделена. Тя е безмълвна, но ти знаеш точно какво иска. Ти я пазиш, не й позволяваш. Помниш ли? Преди я пазеше за някой специален. Казваше си, когато се появи някой специален, такъв, който да е достоен за нея, ще му я дам. Цялата си обич ще му дам. А сега само я пазиш. Пазиш и нея, пазиш и себе си. Ти сама заключи своята обич. Направи го съзнателно, за да не бъдеш наранявана повече. Направи го, когато този, когато мислеше за специален и на когото даде своята обич, но любовта ти отвърна с предателство. Болката в теб беше толкова силна тогава, помниш ли? И ти взе решение никога повече да не обикнеш. Никого. Ти беше тази, която тогава разруши всичко. Защото разбра, че това всичко имаше стойност само за теб. Не и за другия, когато ти смяташе за специален. И че за него нямаше стойност нито обичта ти, нито ти самата. Да, ти разруши всичко тогава. Остана насаме със себе си и със своята несподелена обич. А тя, като нямаше кого други го да обича, започна да обича теб. Та тя я обича, това е работата. Да обича. Парче по парче ти започна да събираш отново сърцето си. Помниш ли? То беше разкъсано на хиляди късчета. И от тези парчета ти си направи храм, направи си светилище. Направи си свое убежище, където да се приютиш, за да лекуваш раните си. Ти приюти там и себе си, и своята обич, на сигурно място, зад високите стени. Отне ти достатъчно време, за да направиш своето убежище. Твоята обич беше там, с теб, до теб. Помагаше ти, с безплътните си и нежни ръце, събираше и носеше при теб разпилените парченца от сърцето ти. Връщаше ги при теб, помагаше ти да ги подредиш, за да направиш убежището сигурно и защитено. Толкова непревзимаемо, да никой да не може да премине зад стените му. Неусетно и за теб самата ти започна да се обичаш и да се цениш повече. Беше забравила как се прави това, да обичаш себе си. Преди беше поставила онзи, когато смяташе за специален на пиедестал. И цялата ти обич беше за него. За себе си нищичко не оставяше. Помниш ли? А сега твоята обич неотлъчно беше до теб и те научи отново да се обичаш. Ти имаше достатъчно време там, зад високите и непристъпни стени, сама със своята обич. Искаше да разбереш защо всичко се случи точно по този начин. Отне ти много време, но най-накрая отговорът дойде сам. И ти разбра, че този, когато мислиш за специален, не беше нищо друго, а просто едно огледало, в което се отразява твоята собствена нелюбов към самата себе си. Той ти беше изпратен с цел да се научиш да се цениш повече, да се обичаш повече, да държиш на себе си повече.
Сега вече си различна и вече можеш да простиш и на него, и на себе си. Сега вече си свободна и можеш да пуснеш болката и тъгата да си отидат. Сега обичта вътре в теб те изпълва. Тя е толкова много, че вече можеш да я споделиш. Не се страхувай, има достатъчно. Не се страхувай. Обичта, която се научи да изпитваш към самата себе си, винаги ще бъде до теб и ще те пази. Ти вече си различна. Пусни я да излезе от теб. Тя иска да бъде споделена. Не се страхувай. Ти вече си различна. И този път всичко ще е различно. Защото ти никога повече няма да забравиш да се обичаш. Бъди щастлива.